Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров призова ръководството на ГЕРБ, министрите и депутатите от парламентарната им група да не правят грешни ходове и непремерени изказвания по отношение на случая Скрипал и експулсирането на руски дипломати. Категорично смятам, че това е грешка и че дори по някакъв начин е саботиране политиката на премиера, заяви председателят на Обединени патриоти пред медиите в Народното събрание. Сидеров отново подчерта, че трябва да се проведе коалиционен съвет между Обединени патриоти и ГЕРБ, за да се обсъди всичко и да се разгледа цялата информация по случая. Аз вчера казах много ясно. Трябва да се направи коалиционен съвет. Вчера казах също така много ясно, че хората от екипа на Борисов и министри от екипа на Борисов, въобще хората, които работят с него от ГЕРБ, трябва да се въздържат колкото може да се изказват по темата, която е много сложна и много деликатна. Продължавам да съм на същото мнение, продължавам да смятам, че трябва да се направи коалиционен съвет, патриоти, ГЕРБ, да обсъдим всичко, да разгледаме всички информации. И продължавам да смятам, че България трябва да има балансирана политика. Тоест, да не се правят резки ходове, да не се експулсират дипломати и да се престане с тия приказки за солидарност. Все едно става дума за някакво нещо, се е случило някакъв природен катаклизъм. Имаме един неизяснен случай, имаме липса на доказателства за участието на Русия. Вчера го казах ясно. Това продължава да е така. Какво решение ще вземе премиера, подчертавам, защото, пак ще кажа, неговата позиция, неговата политика до момента е много точна и много правилна. Призовавам още веднъж колегите му, министрите, хората от парламентарната група, от ръководството на ГЕРБ, да не правят грешни ходове, да не предпоставят, да не изказват мнения, които могат да повлияят зле на дипломатическите отношения, с която и да е държава. Днеска чухме такива изявления. Категорично смятам, че това е грешка и че това по някакъв начин е саботиране на политиката на премиера. Какво ще правите, ако бъдат отзовани руски дипломати? Вие като лидер на Аз съм уверен, надявам се силно и смятам, че господин Борисов няма да направи такъв грешен ход, да отзовава, т.е. да експулсира дипломати. България има своето право на суверенно мнение. Ние не сме васална държава, не сме подчинена държава, не сме колониална страна. Имаме право да кажем, че нашата ситуация, нашето положение и геополитически, и географско, и историческо е такова, че трябва да имаме различна политика от Великобритания. В крайна сметка Великобритания напусна Европейския съюз. В крайна сметка става дума за две държави, които са извън Евросъюза. Защо България трябва да взима страна и да застава на нечия страна в един конфликт, който, пак ще кажа, много има много неизяснени обстоятелства. Атака има ли място в управлението, ако бъде изтеглен посланник? Ще се консултираме, ще направим съвет също така за Атака, ако питате. Аз смятам, че това засяга и коалицията Обединени патриоти като цяло. Аз смятам, че, пак ще кажа, е нужен коалиционен съвет. Час по-скоро трябва да стане. Сега ще търся връзка с премиера, с останалите участници в коалиционния съвет и се надявам днес втория се състои най-късно утре, за да може да имаме точен анализ и правилно решение. Преди малко обаче господин Цветанов каза, че се разбира и е на едно мнение по въпроса за действия, а не само на думи и солидарност, с една част от Обединените патриоти. Ами действия има той предвид? Аз действия какво означава? Той каза ли, че иска експулсиране? Не каза едно към едно, но да, това значи действия и актове като останалите. Еми действията могат да бъдат различни. Каза, разбира се, че трябва действия, също цитата. И пак ще кажа, че е грешка да се правят такива изказвания. Грешка е в момента, преди да сме чули позицията на премиера, на правителството, да се правят каквито и да било изказвания по темата. Пак ще кажа, трябва да направим коалиционен съвет. България трябва да има балансирано поведение в този случай. Не трябва да се правят дипломатически ходове, които да прекъсват отношения с която и да е държава. Това е категоричното. Една част от патриотите обаче били на друго мнение.
тях? Питайте всеки един от тях, може да питате. Тук са колегите от двете други партии, лидерите познавате много добре, знаете ги. Питайте ги директно. Аз казвам това, в което съм убеден, и пак ще призова всички хора от екипа на министър-председателя да се въздържат от изявления, излияния за солидарности и други такива чувства и страсти, защото това е вредно за страната. Ами, Теко, добре, ако ви опланирате, че да сме член да на НАТО и Европейския сега, съюз... Айде да спрем до тук. Ако нека да се случи нещо, а когато се случи събитие, тогава вече ще може да ви кажа как ще действам. Пак ви казвам, надявам се и съм убеден, че здравия разум на министър-председателя няма да позволи грешни ходове.